Ама защото повечето са от провинциите и отиват 2 часа бира да пият и да пътуват хората. Да се видят. Да, те и нас не викаха, ама ние миналата събота бехме все пак. Да, какъв е реалният мащаб? 1:87. H8. От трите разпространени в България най-едрия. Най-разпространени, защото иначе... И е такова нестандартно към 87, се води H8, какво беше? Половин 0. От нулата неща в компютъра. Защо не е направено така и прелеза? Не са, защото всичките модули още са в процес на изработка. Има много недовършени неща в Ingeles System. Тук колегата не е служил още баластрата, защото вики исках да проверя електрически работи ли всичко, ако не да имам възможност за промяна на смяната. А тук няма ли как да се крият нещата съвсем до края? Има, но същия номер изчаква. Значи, принципно на този не би трябвало да се вижда вече звуци, защото тук другото приятел, че мисля, че се е постарало да не скажеш. Ето, тук се вижда. Абе, тук туалет има ли някъде? Горе трябва да питаш охрана. Горе, дясно, веднага след това. След кое? След стъклената врата, в дясно и после вляво, мисля, че беше. Ще видиш там. Ще намериш. Давай, максимално мина композиция през камерата. Аз съм сложил ръка, така че... Много по-добре да се наплоткат на народ. Да, какво ми харесва. Първо, че като излече 5 вагона и като една лад за борсува на място. Там вече човек ще излезна от кадър чудесно. Що пуснал ги е просто? Васко, това пипал ли си го допълнително? Питам, защото стана въпрос, че в тази голяма зала се губи звука, ама виж, неговия не може да загуби звука. Направим да направим. Какво си представяш? Той е усилен поне 5 пъти. Аз да попитам за всеки си. Да. Не се съмнявай, той няма да може да спи, ако не го оправи. Сутринта го питах за какво е един вагон, тия най-нови. И викам и какво, пускаш ги един път, след което път ще разговарям, той вика, не, аз първо ги разговарям, преди да съм ги пуснал, даже викам, леле. Ами да, ако го пуснам, аз се правя да знаеш.